всъщност този камък, който е технически камък, е използван освен за плод в кухнята, сложен и върху масата, съответно и в банята е използван същия камък. Тоест елементите и материалите, които ползваме, гледаме да се вървят във всяко едно помещение, да се усеща, че сме в един апартамент, в един дом. Имахме изискване да вкараме максимално много зеленина вътре в самото жилище и може да се види тук тази етажерка, която пък разделя зоната с трапезарията от тази уединена зона пред камината. Продължаваме към второто ниво на мезонета, в което са разположени двете детски стаи, както и гостна. Здравейте! Днес се намираме пред копитото. Витоша е зад гърба ми, а ние сме високо, защото сме в ателието на Мотив Архитектчър. На гости сме при архитект Лилия Кънева и архитект Вяра Запрева. Абонирайте се за канала на Едно към едно, коментирайте и ни следвайте! Здравейте, момичета! Вяра, Лили. Здравей, Ани. Много се радвам, че сме тук заедно и че си говорим и че приехте нашата покана. И много благодарим за поканата. И двете, всъщност, вие сте трима в Мотив Архитектчър, но понеже сега го няма вашия трети партньор, как избрахте архитектурата? Защо архитектура? Кой ви заведе там? Мога да започна, че започнах да обмислям да кандидатствам архитектура още между 10 и 11 клас, тъй като имах афинитет към рисуването от малка. И когато започнах да наближава завършването, съответно започнах да мисля в каква посока искам да се развивам. Второто ми колебание беше дали да наследвам журналистика, но в крайна сметка реших, че архитектурата е моето призвание. Имах приятели, които бяха по-големи от мен и съответно следваха архитектура. Покрай тях имах възможността да разбера повече за самата професия и така с упоритост кандидатствах и не съжалявам. Работи ли докато учеше? Защото така с твои колеги, като сме си говорили, повечето от тях след третата година вече започват някъде да работят. Да, края на трети курс започнах работа по специалността. Когато ние учихме в университета, беше малко след кризата, строителната криза и съответно нямаше много възможности къде да си намериш работа и всяка една възможност Приемаш. Я приемаш. За да имате стаж и практика. И имах късмета да попадна на едно чудесно място при моите бивши работодатели от Стивън Джордж Интернешнъл. Там наистина научих много. Изкарах 7-8 години, така че съм много доволна от шанса, който съдбата ми поднесе тогава, за да мога да се развия като професионалист. Сега вече самостоятелно. Лилия, ти? Аз също доста рано така бях взела решение точно какво да уча. Още преди да ме приемат в гимназия реално, тъй като аз имам роднина архитект доста близка, леля ми, и бях запозната от малка с спецификите на професията. Обичах да рисувам, математиката ми беше сила, така че аз реално влезнах в математическа гимназия в Сливен точно поради тази причина, да имам по-засилено изучаване на математика. И още от 7-ми клас знаех какво ще уча, т.е. знаех какви са ми намеренията. В наше време така доста трудно се приемаше. Още в 10-ти клас тръгнах на уроци по рисуване, така 3 години, 11-ти клас на уроци по математика, за да може да съм максимално добре подготвена за изпитите в ВИАС съответно. А защо кръстихте вашето архитектурно бюро Мотив Архитектчър? Архитектчър, обаче Мотив. Имаше дискусия доста сериозна по темата. Ние сме трима, както и ти спомена в началото. Опитвахме се да съчетаем нещо между трите имена, но така имаше доста нелепи предложения. И в крайна сметка така остана, че само нашият колега Морис участва в името Мотив. Така ли? Но пък самото име за нас е по-важно, тъй като Мотив е дума първо интернационална. Ние смятаме, надяваме се да се развием не само в България. Второ, значението е изключително важно. Ние винаги сме се опитвали в университета всяко нещо, което правим, да има концепция и смисъл. Ние смятаме, че мотивацията е най-важна в нашата професия, така че студио Мотив се точно имплементира тази наша логика.
мотивация, желание за Да, работа, нещо, да. което ви събира, да е мотивацията към нещо, което да се развива и да е... Да имаме мотив във всеки един проект, той да се случи по най-добрия начин. Помните ли кой е вашия първи проект? Да, дори в момента, един от нашите първи проекти, в момента се намираме в него. Това е това пространство, да, и този офис. Да. Беше ни възложено да проектираме пространството. Получи се доста интересно. Всеки един, който в момента посещава нашия офис, винаги изказва възхищение. Наистина, аз защото, също много ми харесва. Дадохме много от себе си и заложихме на функционални решения, които са конкретно за това пространство. И другия по-голям проект, който стартирахме с него, да, точно така. Това е един комплекс от къщи. Но това не е интериор, това е тук говорим за архитектура. И градоустройство даже. Да. Бяхме наети за идейния проект на едно селище в Вакарел и това беше наистина доста голям проект за стартиращо студио, което пък ни даде възможността по-бързо да се развием напред като... Затворен комплекс. Да, като беше, офис. Да, от къщи. А коя от вас е по-големия перфекционист? Ами, тук нямам две мнения по въпроса. Лили като Затова цяло е замълча. доста, тя е доста педантична. Аз също се стремя нещата да се случат по най-добрия начин, но някак си умея в един момент да кажа стоп, докато Лили можем да развива, да подобрява, да последно, и да допълва, Винаги което е смятам, че много може да стане хубаво. по-добре. Естествено, това е много хубава черта, така че определено от двете смятам, че Лили. тя е по-големия перфекционист. За добро или лошо. А кой е по-емоционален? Двете. Жени сме. Жени. А каква зодия си ли? Лъв, както те. О, да, вярно. Верче, а ти? Аз съм близнаци. Значи за лъва е, да, това е така. И абсолютно те разбирам, даже няма да те питам защо. Даже Това не мога е- да обясня понякога. Понякога просто си изживявам нещата силно емоционално, раздавам се всяко Да, нещо, ако което ще се правя. прави нещо, да се Да, прави като точно хората. както Да. трябва и както Да. съм си го представила. Иначе не по-малко от това. Абсолютно, да. Ние се стараем всеки проект да има своя собствен характер, да правим нещата различни, да се отличават един спрямо друг, дори да имаме референция от други наши проекти и да вкараме така нещо различно, което да бъде забележимо, отличително и да се оставим почерка. И се опитваме така да накараме нашите клиенти да се припознаят в нашата визия, доколкото е възможно, естествено съобразявайки се с техните желания. Значи можем да кажем, че и тримата или и двете, т.е. и Адам по същия начин приема всички неща. Обичаме да колкото и плуваме в са дълбокото, предизвикателни. както се казва. Независимо какъв е проекта, искаме да извлечеме максимум от него и да се предизвикаме като студио, като архитекти. А кой ви е бил най-трудният проект? Помняте ли си? Или нещо, което да кажем е било доста така, не само трудно, ами почти в някакви конфликти с някого. Имало ли е въобще конфликт с инвеститори? Отказвали ли сте проект? Може да е имало ситуации, в които в определен момент от проекта сме имали с клиента определени противоречия, но сме ги изглаждали по абсолютно По-скоро с интелигентен изпълнители, начин. то даже не е конфликт, винаги има така, ситуации с изпълнители на място, когато се коментира нещо, но така за наше щастие нашите клиенти доста не се доверяват и просто остават в наши ръце цялата работа и ние да вземем решение финално, когато има някакви конфликти. Винаги ли е прав клиента? Ами, аз мога да кажа, че по принцип клиента би трябвало винаги да е прав и ние като негови изпълнители да се постараем да изпълним неговите изисквания по най-добрия начин. Той не винаги е прав, но в крайна сметка, особено когато се отнася за жилищно строителство или за жилищен интериор, тогава индивидуалните нужди могат да бъдат над архитектурното мнение. Тоест, ние винаги си казваме мнението, винаги казваме, че не сме съгласни с определено негово решение, но понякога се налага да потушим нашето желание за надмощие. Да кажем няколко думи за тая нова професия интериорен дизайнер. Много голяма тема се оказа това в нашите среди. За нас, това не е особено нова професия, в смисъл за нас интериорният дизайн винаги е бил част от архитектурата
и те нали, не бива да се разделят толкова категорично. Една сграда има както визия външна, така и нали, интериор и трябва да се третират заедно. Но е факт, че напоследък така повече нашумя като професия, стана по-харесвана, повече търсена и от хората да бъде практикувана. Интериорен дизайнер и аз го виждам ежедневно. Така е, по-търсена е за нас, за наше щастие, все повече хора започват да търсят услугите на интериорен дизайнер и не говорим примерно за жилища, които са с висок бюджет, говорим дори за съвсем стандартни типови жилища, където човек просто преценява, че един такъв човек би му спестил усилия. Би усвоил пространството много по-добре. Би станало много по-функционално, много по-работещо за неговите конкретни изисквания, защото те се правят такива типови жилища, но всеки човек си има собствени предпочитания, как то да бъде нали, разпределено и усвоено. И ние имаме доста клиенти, които просто се казват благодаря, че сте вие тук, защото без вас ще да бъде изключително трудно и нямаше въобще да постигнем този краен нали, ефект. Ако мога да допълня само, според мен това също така се дължи и на израстването на обществото като общество, тъй като вече хората оценяват специалистите в различните области. Тоест, тук вече няма направи си сам и това съзряване води до популяризиране на нашата професия. Нека да кажем, че интериорният дизайнер всъщност той отговаря не само за подреждането на мебелите, нали, за цветовото, как да кажа, разпределение на стаи, усещането за кухня, за баня, за всичко, но всички връзки, които са вътре, и електро, и ВИК, така че да са подредени, да са удобни. Нали? Това не е просто една рисунка. Това не е декорация. Точно така. Не е декорация. Не сме декоратори. Така че има достатъчно големи и сериозни отговорности, които наистина облегчават всеки човек. Всеки. В жилището, в собственото му жилище всъщност. И го карат да живее в пространство, в което е пригодено за неговите нужди, за неговите изисквания по... за неговото ежедневие всъщност. Всъщност ние, започвайки да работим, прекроявайки пространството, възможно най-функционално, това помага и за самия интериор. Именно. Той не е самоцел. Функционалното решение е изначалното и най-важно, върху което ние стъпваме. И много често се налага да променяме разпределението дори на жилища, защото не са направени по най-оптималния начин или просто не отговарят на нуждите на конкретния ползвател. Какво прави едно пространство успешно? И като естетика, и като функционалност. Кога е успешно всъщност едно пространство? Успешно е когато са положени здрави основи, а здравите основи е това, което Лили преди малко спомена. Разпределение, което е направено с мисъл, функционално, което да изпълнява нуждите на конкретния ползвател. И когато основата е стабилна, архитектурата е добра, след това дизайна по много той идва естествено. Той не е самоцел, не е декорация, а е следствие на това, което сме направили като функция, като промяна в разпределението. Аз бих казала, успешно е, когато хората са щастливи в него. Особено за жилищните сгради, когато обитателите са щастливи в собствения си дом и той отговаря на техните изисквания, но причупено през нашия професионализъм и нашия почерк, естествено. Тогава то е успешно. За обществените пространства, ако те успяват да съберат повече хора и да вършат функцията, за която са предназначени, то тогава едно пространство мога да го определя като успешно. Разбира се. Случвало ли се да поставяте, по-скоро да загърбите личния си живот за сметка на проект, на работа, на нещо, което обикновено сроковете винаги са така едно сериозно предизвикателство и трудности, но имало ли е моменти, в които при вас това се е случвало по-сериозно? Бих казала доста често. Или по-често? Даже изобщо не конкретизирам, откакто работим заедно ние в нашото студио и в предишните ни местоработи. Ние винаги сме се раздавали, и аз, и Вяра, ние сме колежки от университета. Съответно, в един курс си бяхте? Да, в една група даже. Оттам всъщност се познаваме и всяка има поглед над работата на другия и знаем, че имаме сходни ценности, сходни разбирания за архитектурата. За нас винаги е било важно да дадем всичко от себе си, което може да дадем към този проект за времето, с което разполагаме. Така че както ти спомена, сроковете винаги са били най-тежкият момент и когато гоним краен срок, почти винаги се налага да се работи извънредно.
Естествено, това е въпрос до някъде на лична преценка, но аз, бидейки перфекционист, нали, Вяра също, винаги бихме дали повече от себе си, повече от личното си време, така че след това, когато се приберем и се легнем, да знаем, че се гордеем с нашия проект. Че сме дали това, на което сме способни. И всъщност няма проект, който ние да сме, как да кажа, претупали. Тоест, за нас всеки един проект, независимо от мащаба и бюджета му, е достатъчно важен и ние влагаме всичко от себе си, накрая да се гордеем с него. Понеже каза, нали, ние имаме еднакви ценности и се познавате добре, кое пък е най-важното качество да имате партньорство? Защото една фирма да се управлява в съдружие, нали, независимо от дейността на фирмата, мисля, че най-важното са човешките отношения. Какво е общото, което ви събира вас? Общото е целите, които сме си поставили на първо място. След това, за да може да изградим това партньорство, всеки един от нас трябва да има различна добавена стойност към това партньорство. И не на последно място, отново човешкия фактор, да можем да седнем, да говорим спокойно за всичко, за намеренията ни, за проблемите, за абсолютно всичко, да можем спокойно да го изговаряме помежду си, за да намерим най-правилното решение. И кое е това? Зависи от проблема. Целите разбрах, обаче след това какво наистина е най-важно? Мотивацията. Мотивацията. Да, всички трябва да бъдат мотивирани и да върват в една посока, просто общия поглед. Да се стараем всеки един продукт, който излиза от нашото студио, да може да бъде използван в портфолиото ни и ние да се гордеем с него. И аз бих допълнила към това, което ни събира, е да вярваме един в друг и да можем да разчитаме един в друг във всяка една ситуация. Да. Как възприемат половинките ви, вашата работа, вашите мъже, как отсъствията, нали, организацията покрай децата и всичко останало, все пак трябва да има страхотно разпределение. Моят мъж, той също доста отсъства, не работи, не е свързан с архитектурата, но доста му се налага да пътува и той изцяло ми влиза в положение. За него тези пътувания са контакти, те дават много добавена стойност към нашата професия. Извънредната работа също винаги оценява, защото знае, че ние се стараем всичко да е максимално добре. И даже бих казала, че до голяма степен той така ме подбутна да се отделя от старата фирма и да направим нещо наше. Нали? Той беше причината това да се случи още изначално. А сграда или проект, който мечтаете вие да направите? Или интериора, или самата сграда? И аз и Лили двете сме завършили катедра обществени сгради, т.е. на нас обществените сгради наистина са ни на сърце и ако можем да изберем проект, с който да проектираме, определено той би бил свързан с обществена функция. Какво бихте построили в такъв случай? За мен лично би било много вдъхновящо да проектирам училище, университет, социално място, което да знам, че ще допринесе за изграждането на едни по-умни, по-осъзнати, по-добри млади хора. Може би това е проект, който много бих искала да осъществя. Всъщност, аз ще да допълня, тя Вяра каза това, което мисля и аз. Всъщност, ние, нали, бидейки в университета, избрахме катедрата, която в реалния живот по-трудно бихме имали възможност да проектираме обществен интериор. Ние правихме архитектурно училище за дипломна работа и двете и беше много вдъхновяващо като задача. Архитектурно училище? Да. Също бих допълнила, че ми беше, нали, много интересно като задачка зала, концертна зала, галерия, такива пространства, които събират хората и имат добавена стойност за обществото. Това също и аз бих се радвала да имам възможността да проектирам. А какво липсва в градската ни среда, според вас? Има доста неща, но най-значимо бихме казали като контекстуалност на сградите и на средата. Просто да не се работи на парче, да има обща визия за града, да има общ подход, да не се гледа просто нали, конкретния възложител, неговия си парцел и това, което той иска и максимално много в площ измерено. Така че това може би е най-същественият проблем в градската среда. Иначе бих допълнила повече общи пространства, оправени тротуари, по-добри зелени площи между блокови пространства. Аз бих допълнила, съгласявам се с това, което казва Лили, но както преди минути казах, че нашето общество е озряло, за да търси
услугите на интериорен дизайнер. От гледна точка на градската среда смятам, че все още сме много назад, защото всеки гледа много индивидуално да си направи неговото нещо, неговата къщичка, неговия интериор, вътре да му е хубаво, пък отвънка какво се случва няма значение. Така че тук в обществото ни е малко в двете крайности. Нали, започва да се подобрява, но има още много път да извървим, за съжаление. Има ли моменти, в които сега, ако се върнете назад, бихте се смели на тях, но тогава е било тъжно, плачещо, нещо, което ви връща назад с смях вече? Ами, честно казано, в моя лично живот няма момент, в който да ми е било тъжно и да съм плакала и след това да се смея. Нали, що ми е било тъжно. Що ми е било тъжно, наистина съм страдала за конкретното нещо. Вече от гледна точка на времето мога да осъзная, че не е било правилно и че всъщност не е имало за какво да ми е било тъжно, но не бих се смяла, защото в крайна сметка това съм аз и това са били моите емоции тогава. Аз съм падала на такива места, на които просто първо умирам от срам, второ плача, тъжно ми е, боли ме. След това се смея. Това имам предвид, защото се сещам какво се е случило. Такива комични ситуации, и колко ми е било криво и си плача. Както споделихме по-рано, като сме изключително емоционални хора, доста лесно изживяваме нещата по-драматично, отколкото реалността. Точно така. И минавам покрай същото място аз винаги се сещам. За такива ежедневни неща определено е имало. Аз даже мога да дам пример. Миналата седмица бяхме на ски почивка и аз имам така проблеми от по-стръмни наклони, като зацикля на десния завой. И съответно плача, после се пускам, тогава ми е смешно вече. Направя като мине, да. Когато пътувате в чужбина, сте по-скоро туристи или по-скоро професията малко засенчва емоцията от радостните гледки, от красивите гледки? Има едни такива видеа на студентите по архитектура, не знам дали си виждала, Ани, където върват и почукват така навсякъде да проверят какъв е материала. Ако не са запознати, това винаги си остава. Ако видиш нещо ново, по-различно, по-интересно, не си убеден точно какъв материал е използван, каква технология, така винаги ти е интересно да пипнеш, да почукаш, да провериш кухо ли е. Така че абсолютно винаги имаме интерес към цялостната, към сградата като проект, като изграждане, като технология. И това мисля, че всеки архитект е по този начин. Тоест туристът е много на заден план. В общия случай, да. Напреден е архитекта. Форма или функция? Функция. Контекст или концепция? И двете. Концепция. Минимализъм или смел жест? И двете. Смел жест. Хартия или молив, или 3D модел? Може би хартия и молив. Хартия и молив. Детайл, без който не започваш проект? Детайл, среща с клиента и разговор с него. Разговор с клиента. За какво най-често спорите? Не мисля, че не спорим особено много. По-скоро тук-там е така леко се заяждаме, но то е чисто приятелски. Ами, рядко спорим. А за какво никога не спорите? Когато сме убедени, че даден проект е станал добре, винаги сме на едно и също мнение. За работно време. Коя е по-добра в това да казва не? Вяра. Аз. Кафе или нощни чертежи? Нощни чертежи, но понякога трябва кафе за тях. Кафе. Сграда, в която бихте живели без да я променяте? Мисля, че особено за интериора винаги бих го променила. Павилиона на Мис Ван дер Роhe в Барселона. Най-силното качество на другата е с една дума? Нейното постоянство. Нейния перфекционизъм. Къде сме, момичета? Ние сме в един наш проект, така последно изпълнен. Това е Мезонет, в София се намираме. Квартал Изток. Апартаментът е 220 квадрата. Интересното тук е, че има директна връзка от асансьора. Т.е. асансьора влиза директно в апартамента. Така, първото нещо, което ни посреща, е тази стълба, която е така малко като скулптура. Да, много красива. Изобщо не съществуваше тук стълба, беше оставено по преценка на интериорния дизайнер. Съответно, ние направихме такъв конструктивен проект за метална стълба, облицована с гранитогресни плочи.
доста трудно беше да намерим кой да изпълни реално това нещо, особено гранитогресните плочи. Но в крайна сметка успяхме да го постигнем и то доста така добре. Много и атрактивно и много красиво. Сложен детайл беше, честно казано. Наистина, да. Но за сметка това е много красив. Искахме да се усеща лека, ажурна, Все едно по никакъв левитират. начин да не тежи в пространството. И Добре, а какво има тук смятам, на че това се получи. ниво? На това ниво е разположена дневния тракт и също и мастер спалнята. Тук имаме трапезария, кухня и дневна зона. Кухнята е доста изчистена, нали, всичко е покрито. Ето може да видите, абсорбатора е в самия котлон, не е висящ. Имаме тук с скрити механизми за малки електроуреди, също беше търсено от клиента. Така че да се постигне тази изчистена визия, леко все едно не се използва кухнята, но реално тя е използвана дори и в момента. Тук има ли нещо или това си е само ламперия тук вече? Тук са шкафовете? Да, шкафове и съответно вграден хладилник. Да. Всички електроуреди са вградени, както може да се види, и всъщност този камък, който е технически камък, е използван освен за плод в кухнята, сложен и върху масата, съответно и в банята е използван същия камък, т.е. елементите и материалите, които ползваме, гледаме да се вървят във всяко едно помещение, да се усеща, че сме в един апартамент, в един дом. Тук е дневната, имаме тази камина с зона за сядане. И отново, пак по желание на клиента, искаше телевизора да бъде скрит. Ето така е, с механизъм, за да може, когато не се използва, в което е в повечето време, да се изчистим визия. Все едно е ламперия. Ето тук осветлението е също като на стълбището. Да, всъщност цялото осветление в този апартамент е по наш проект. То е дизайнът специално за тук. И това осветление повтаря това на стълбището. Двойната височина на стълбата. А на трапезната маса е акцентно осветлението. Също така имахме изискване да вкараме максимално много зеленина вътре в самото жилище и може да се види тук тази етажерка, която пък разделя зоната с трапезарията от тази уединена зона пред камината, която клиентите също искаха да се добави към апартамента. Бонзая, който е акцента при самото влизане. Естественият мух около него също. Да, точно така. И определено, въпреки изчистената визия и еднородните материали, тази зеленина създава много по-уютно усещане. Тук има също така интересен елемент, бар зона, която беше търсена от клиентите, но отново скрита. Доста удобна. Това е любимата зона. Това е моята любима зона, много е хубаво. И на нас се допада. Така че тук те си имат собствена бар зона, близо до бар. Много е хубаво, наистина. Имаме хладилна витрина, това е за пури, така че са оборудвани изцяло. Да видим мастер спалнята. Добре. Тя отново вратата е дискретна, скрита е в ламперия. Тук влизаме навътре. Интересното тук е, че променихме доста оригиналното разпределение на това пространство, тъй като беше доста по-различно. Ние го прекорихме изцяло, създадохме зона, в която е спалнята и вече гардеробната и банята ги приобщихме към нея, за да може да се усеща максимално широко и просторно. Тук е гардеробната и банята. Тук имаме и скрита елемент, сега ще ви го покажа. В банята ли? Имаме сауна, ето тук скрита. Къде? Зад огледалото ли е сауната? Ето тук е сауната и реално... Оле, че е сладко! Много е хубаво! Това малко така помещение, защото тук имахме шайба и няма как да се приобщи, беше оползотворено като сауна по желание съответно на клиента. Да, разбира се, много е хубаво. Да, иначе ето тук е отново банята, душ кабината, тоалетните са отделени с паравани, така че е много функционално, нали, цялото помещение. И както може да видите, всички материали в целия апартамент си вървят във всяко едно помещение. Продължаваме към второто ниво на мезонета, в което са разположени двете детски стаи, както и гостна. Тук може да се забележи и изкуството, което посреща в направи ми впечатление, да. Нашите клиенти са големи ценители. И картините, които са подбрани, са специално за този интериор и за материалите и цветовете, които присъстват в него. Тук насам това са едната детска стая за едното им дете, която е направена с... височината, тъй като сме на последния етаж на сградата и с капни покривите. Да, виждам. Това много допринася за детските стаи. Само аз да погледна. Като къщички. Да.
Наистина е много хубаво с Тук покривните има прозорци. баня, която също е решена с малко по-смели цветове заради наличието на двете детски стаи, но отново е стилно изчистена и си отива с абсолютно целия интериор. Тук е другата детска стая. Тя е сходна като дизайн. Но до сега не бях виждала покривни прозорци с пердета и корниз. Винаги има штори, различни цветове, нали, седници, една, две штори, но това също е много хубаво решение. По-уютно са. По-уютно става с пердето, да. И това е гостната стая. Тя е с сходни цветове, които са на това ниво използвани реално за Много банята. са хубави тези лампи. Ма и картината е страхотна. Клиентите са ценители на изкуството и в интерес на истината те си подбраха картините спрямо и нашите визуализации, но така много добре им се получи. Наистина много добре им Да. се получи и лампите вече. Това осветление, което вие сте избрали за тях е много хубаво. Да, това беше всъщност търсен ефект, как да сложим пердета, които да могат да ги управляват. Да. Всяка детска стая си има собствена баня, тук има още една баня, така че всяко дете е независимо от другото. Като сме тук и виждам едно прекрасно изпълнение на интериора, ми хрумва обаче един въпрос. Имате ли си любим архитект или пък любим интериорен дизайнер, който така ви е на сърце, да кажем? Верче, кажи. Моя любим е архитект, така че аз имам любим архитект. Твоя любим? Моя любим е Твоя мъж архитект? Точно така, да. Казва се Георги Кунчев, той е съосновател на Каст Студио. Занимава се с доста архитектурни проекти, както и интериорни. Студиото му е едно от водещите в България. И наистина архитектурата, която правят, е смислена, качествена и изпълнена с функция. Извън любимия архитект, той ще ни прости. Не толкова любимия архитект. Да. Той ще ни прости сега. Кажи нещо друго. Много се възхищавам на проектите на Заха Хадид, Студио Бик. За мен те са архитекти и архитектурни бюра, които създават тенденции и правят нещата по различен начин, с много смисъл, с много концепция и наистина в техните проекти виждаш онова, което един архитект трябва да залага в проектите си от началото до края. Тоест силна концепция, добра функция, добра визия, качествено изпълнение. Добре. Аз бих допълнила Вяра. Така, ако трябва да кажем, нали, архитекти, които са ни повлияли и винаги сме се вдъхновявали от тяхното творчество, нали, така по-известните, освен Заха, естествено, бих казала Калатрава. Те създават сгради, скулптури, революционни сгради, от които така и България има нужда от такива сгради. Радо Серафимов също каза, че липсва такава сграда в България. Така че напълно подкрепям и това, че ти също го споделяш, но за Калатрава, да. Да, и всъщност също така бих споменала малко по-семплата архитектура, като например на Тадал Андо и Мис Ван дер Роhe, които вече пък залагат повече на пространствата, отколкото, нали, на формата. Така че те също са в друг аспект. Все носители на Прицкъри, ми освен да ви пожелая и на вас една такава награда, когато му дойде времето и с най-подходящия проект, да бъдете винаги оценявани според всичко, което, според целият този комплекс, който вие носите и давате. Всички качества, които една сграда трябва да има, вие искате да е там, да са там. Така че с сърце да бъде това, което искате. Чуйте, Господи. Благодаря. Като ми си винаги така сърдечна и положителна. За нас е удоволствие. Обичате, вие знаете, че накрая на нашия разговор всъщност най-важният въпрос се задава от Дени. Така че да сядаме и да видим Дени... Време е да раздаваме картите. Да, давай картите на масата. Коя ще тегли първа? Давай, Вяра. Заповядай, Вяра. Така. Добре. Разкажи Вид. Лили, Айде. сега да имаш време да се подготвиш. Опа. Оп. Отговори на въпроса. Добре. Верче, ти си. Аз започвам. Да, с Вица. Той ще бъде кратък. Добре. Сетих се за един, който е типично женски вид. Две гърди си говорят помежду си. Между нас е свършено. Това ли е вица? Типично женски. Между нас е свършено. Не очаквам. Това беше много изненадващо. Добре. Айде сега. Наистина. Не е много сложен въпрос. Не е много сложен въпрос, ами така. Не, тя е лъвица.
Най-трудният въпрос ще избери. Така и така сме се събрали на маса и сме седнали на столчета. Лили, имаш 5 стола. Местиш 2. Колко стола имаш? Пак 5. Браво! Браво! Лили, Верче, много благодаря и за разходката тук. Благодаря за интервюто. Пожелавам ви да сте здрави, щастливи, благословени и тази година пак да участвате в нашия конкурс. Вече сме разделили интериорен дизайнер в 2 категории. Така че се надявам, защото миналата година вие с този апартамент също той беше част от портфолиото, да, като предложение, заедно с офис интериора, с който вие спечелихте всъщност. Така че пожелавам на всички участници страхотна година, да има много предложения и всички заедно да се радваме накрая, когато е церемонията на Парадис.